През покривите на къщите тихо пълзеше топлината на зимата. Формите губеха остротата си под малки купчени сняг. Снежният човек в двора на къщата белееше самотно сгушен в трите си грижливо оформени топки. По небето препълзя сияние. За миг озари върховете на нощта и тихо изчезна, за да остави аромата на приказка. Времето безшумно отмерваше часовете, в които се случват вълшебства. Снега оставяше топли дири едно ярко червено сърце, което безцелно обикаляше улиците на спящия град. Слабият му ритъм едва се долавяше в тишината на зимната нощ. То подрит навяло снегът, погледна снежния човек, усмихна му се и се зачуди дали да спре. Да не смяташ да спираш, попита снежния човек, усетил намерението му. Май няма голямо значение, тихо отвърна сърцето. Тъжно е да видиш спряло сърце, особено през зимата. Май наистина няма чак толкова голямо значение, още по-тихо каза сърцето. Трябва да говориш по-силно, ако искаш да те чуя, посъветва го снежния човек и припряно пооправи моркова си. Нещо в това малко същество го притесняваше. Помисли си, че не му се случва всяка нощ да види самотно сърце, което на всичкото отгоре се кани да спира. Тази мисъл го стресна и той започна да говори още по-силно. Виж сега, не може да спираш посред зима. Така де, студено е. Той да е топло, пак не бива да спираш. Изобщо, защо ще спираш? Май наистина. Но този път снежният човек изобщо не можа да долови края на изречението. Започна да усеща как лека по лека губи малка част от теглото си. Понамести двете сливи, които заемаха мястото на очите, и изпаднал в най-голямата паника, в която може да изпадне един снежен човек, започна да вика. Толкова приятно студено е! И без друго живота ми не е от най-дългите. Не е честно да вземеш да спреш в най-вълшебната част на нощта. Нямаш ли сърце? Тъжно ми е. Обаче не ми е студено. Ти ме стопли. Това значи ли, че трябва да съм твоето сърце? Не. Да. Снежният човек се обърка. Вече съвсем не знаеше как да говори с това малко сърце. Ще опитам от начало. Аз съм снежен човек, а снежните човеци нямат сърца. Мисля, че всеки го знае. Ние оживяваме от вярата на децата, които ни правят. Напролет всичко свършва. Кратко и ясно, каза сърцето. Просто и ясно, поправи го снежният човек. И е тъжно. Снежният човек се замисли. Обичаше живота си такъв, какъвто е. Кратък, бял и тих. Имаше своята зима и тя му беше достатъчна.